Здравейте! Вие сте с предаването за икономика и финанси по Нова Нюс Ревизия. Аз съм Йордан Барзаков и днес с вас ще си говорим отново за бюджет. Защото времето за приемането на удължителен закон отново дойде, а дойде и времето да разберем от народните представители какво ще се случва с парите на държавата. Време е за ревизия. Служебното правителство на Гълъб Донев най-накрая направи предложение за удължаване на текстовете на закона за бюджета и след 10 юни, когато изтича действието на сегашното удължаване. В четвъртък пък ресорната комисия прие проекта. Ако на 11 юни държавата не е приела допълнението, тя ще спре да се разплаща по редица системи. Всъщност, интересното е, че правителството предложи във вторник не един, а цели два проекта на вниманието на депутатите. Първият вариант предлага определяне на допълнителен срок за събиране на приходи и разходи, което би дало възможност държавата да продължи да работи, но без да се извършват допълнителни процедури като тегляне на дълг и предвидените увеличения на социални плащания, например. В този вариант остава заложеното увеличение на пенсиите. На практика текстовете предлагат да се върви по приходна и разходна политика такива, каквито са разписани и в момента, и правителството няма да може да харчи повече от тези пари за същия период на миналата година. Разбира се, с изключение на вече приетите промени. Вторият проект за удължаване на удължаването, което е съмнително от гледна точка на закона за публичните финанси, защото на практика ще го наруши. С това решение, ако бъде прието от депутатите, Министерски съвет ще определи нов срок за събиране на приходи и харченето, като тук са включени и допълнителни социални разходи. Тук също няма вариант за нов дълг, който очевидно ще трябва да бъде разписан в чисто нов проект на закон, който да се изготви от това или ново народно събрание до края на годината. Без дълг ще трябва да се използва целият фискален резерв за покриване на дефицита. Тук е втората интересна част от предложението. Дава се възможност на правителството да използва по-голямата част от сега блокираните по предложение на ГЕРБ от миналия парламент пари от фискалния резерв. Така вместо 2 милиарда лева, които в момента са на разположение на Министерството на финансите, то ще разполага с няколко милиарда лева повече. Ако това не се направи, при положение, че няма нов бюджет и възможност за нов дълг, от Министерство на финансите смятат, че има риск от, цитирам, настъпване на временен ликвиден риск и невъзможност за обслужване на плащания. Както обикновено се прави в такива ситуации, и двата проекта на правителството предвиждат, че първите и гарантирани плащания ще са тези по държавния дълг, заради риска, ако те не се покриват, страната да изпадне в дефолт. Следват пенсиите, заплатите и всичко друго по веригата. Очаквано процедурата беше задействана от депутатите. Чисто технически депутатите могат да приемат удължаване на удължаването за 10 дни, макар че е ясно, че ще трябва да препускат през текстовете и се възможни грешки. За приемането на нов бюджет обаче време няма и след като бюджетната комисия не е заседавала нито един път с изключение на четвъртък, от своето конституиране това изглежда невъзможно. Единственото до момента е имало заседание на така наречената тристранка – правителство, работодатели и синдикати, където текстовете за нов бюджет, изготвени от правителството, бяха на практика отхвърлени. Това отхвърляне обаче няма юридическа тежест в Народното събрание. Ресорната комисия в парламента одобри на първо четене удължаването на действието на бюджет 2022. Той ще действа, докато не бъде приет бюджет за настоящата година. Така трябва да се гарантират основните плащания на държавата, включително за пенсии и заплати. Вижте репортаж на Добромир Николов. Първото заседание на бюджетната комисия, на което по същество се решава проблема с изтичащото действие на финансовата рамка на 10 юни, продължи духа на парламентарното заседание от сутринта. Така всеки отправи критики срещу всеки. Данъци ли ще се вдигат, нов заем ще се тегли тогава при друга лихва, така и не разбрах. И това е само доказателство, колеги, че бюджета на правилната цена Василев, който в момента трябва да се изпълнява, е бил пълен буклук. Към края на май дефицит е 1,2 милиарда лева. Аз би ви питал колеги, които твърдяхте, че дефицитът ще е 12 милиарда в края на годината. В оставащите месеци колко трябва да е на месец, за да го докараме до там? Нападките към служебния министър бяха по две направления. Защо не е внесен бюджет още в края на миналата година и защо е поискано да има достъп до сребърния фонд? Сега сме изправени пред тая дилема, тъй като колежке, вие отказахте и не внесохте проекта за 2023 година. Намираме се в тази нелепа ситуация само единствено заради нежеланието на служебния кабинет на президента Радев да си изпълни законовите задължения и да внесе проект на бюджет за 2023 година още в края на 2022 година. Отговорите на Росица Велкова. Никой не е очаквал, че няма да има правителство до средата на годината.
Сега защо внесохме бюджет? По простата причина, че годината вече изключително много напредва. А искането да се използват 3 милиарда и 700 милиона лева от Сребърния фонд е за да не се тегли нов заем. В един момент държавата няма логика да не използва този към момента непотребен ресурс, а да отиде на дълговите пазари, където ще плати лихва поне 5%. В крайна сметка депутатите подкрепиха второто удължаване на бюджет 2022. Студиото вече е Искрен Арабаджиев от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте! Здравейте! С вас ще си говорим за бюджет основно, но преди това няма как да не ви попитам политически въпрос. Медиите вече разкриха част от имената в евентуалния нов кабинет на професор Денков и на Мария Габриел. Личат доста сериозни смени, върви се по-скоро към експертни имена. Защо така? Част от лицата се смениха наистина между първоначално кабинет, който бяхме предложили като още при ГЕРБ да бяха върнали техния мандат, но видя се, че има едно желание за деполитизация на кабинета, но не отстъпихме от това експерти, които да са вътре, да могат да свършат работата, за която ще ги изберем. Вие самият сте казали обаче, че експертен кабинет май не е най-добрата формула. Точно така. Именно за това обаче все пак имаме и политически лица вътре в състава и ние сме дали мандат на академик Денков, експертите, които бъдат в крайна сметка посочени, да могат да имат възможността да вземат решенията, за които сме ги избрали. Има ли други лица политически от ГЕРБ? Освен Мария Габриел, разбира се. Мария Габриел мисля, че няма. Асен Василев ще бъде ли отново министър на финансите? Асен Василев е предложението ни за министър на финансите. Смятам, че той е единственият човек, който успя последните две години, въпреки всичките кризи, да подготви бюджета под 3% с такъв дефицит и човек, който може в момента да коригира бюджета, който е внесен от служебния кабинет. Има ли одобрението на партньорите от ГЕРБ? Имате ли представа? В разговорите, които сме водили, те са съгласни с тази кандидатура. Добре, влизаме направо в темата за бюджета. Вчера най-накрая бюджетна комисия одобри удължаване на удължаването на настоящия закон за бюджета. Това е бюджетът на Асен Василев. Може би най-критикуваният бюджет и в същото време се превръща в бюджет, който е действен най-дълго време в новата ни история. Как се случи това? Вижте, сега това, което виждаме в момента е, че ще удължим бюджета на Асен Василев от миналата година с още няколко месеца, докато приемем редовен бюджет. Но смятаме, че трябва да следващата седмица още да излъчим кабинет, който максимално бързо да подготви нов бюджет, който не е сбъркан, няма грешките, които са направени на служебния кабинет и бързо да го приемем в Народното събрание. Но истината е, че този бюджет, въпреки че беше толкова критикуван, в крайна сметка беше подкрепен от всички партии в по-миналия парламент. Той реално е действащия бюджет от 47-то Народно събрание. Един месец, преди два парламента. Да, от един месец преди да приключи парламента. И се вижда в крайна сметка, че този бюджет, въпреки всичката критика, е все още валиден и актуален и помага на държавата да работи. Така че смятам, че всичките... Помага на държавата да работи е нещо, което е странно в контекста на момент, в който казваме, че ако след 5 дни нямаме нов бюджет, държавата ще спре. Това е политически въпрос. Само, че от тук нататък имаме едно Министерство на финансите, което казва, че ако работим с бюджета на Асен Василев, ще имаме огромен дефицит, нужда от нов огромен дълг, опасност за достигане до кредитиране от Международния валутен фонд. Къде е истината последно? Истината е в крайна сметка, тя излиза и от Министерството на финансите. За тази година те планират да съберат 1,4 милиарда по-малко в митниците. Спрямо бюджета, който Асен Василев е прие 2022 година. Това не е ли нормално? Имаме опасност от идване на рецесия. Почти сигурно. Икономиката се забавя. Икономиката се забавя, но за момента не виждаме рецесия. Така че ние искаме да влезем в крайна сметка в Министерството на финансите и да видим обективната истина. Защото информацията, която ни се дава, е силно противоречива. От една страна смятаме, че виждаме занижени приходи и надута капитала програма, така че да се увеличат разходите. Ние виждаме и издръжката на общините се увеличава с 40%, въпреки голямото увеличение, което заложихме именно с миналогодишния бюджет. Голямото увеличение на капиталовите разходи беше от Асен Василев над 8 милиарда лева. Точно така и вие знаете от бюджета, който е вкаран от служебния кабинет, те предвиждат 11 милиарда капиталова програма. Въпреки рекордната капиталова програма, която ние бяхме заложили миналото време. И ние виждаме там буфер от няколко милиарда, с които дали политически, дали предизборно,
служебният министър на финансите искаше да плаши хората, че едва ли не има големи дефицити, държавата ще фалира. Вие видяхте след изказването, че държавата ще да фалира, на следващия ден веднага дойде опровержението именно от тях. Защото видяха каква глупост са казали. Ще видим дали ще влезете вие като партия в Министерство на финансите, тогава ще предложите ваш нов бюджет. Що говорим обаче за това, което е към момента, удължаващия закон? Вчера в бюджетна комисия се разрази един спор. Ще се използват ли парите от фискалния резерв за покриване на дефицита и най-вече парите от Сребърния фонд? За нашите зрители припомним, че това е фонд, който събира пари за подкрепа на пенсионната система. Тези пари са 4,5 милиарда лева и са неприкосновени по закон. Ами, доколко видях, в бюджетна комисия се отхвърля тази идея на служебния кабинет и между първо и второ четене ще се направи корекция, така че тези средства да не се използват. Дори и да бъдат назаем да се използват, смятаме, че това не е правилно. Ще гласува ли продължаваме промяната Демократична България в подкрепа на внасянето на текст между двете четения за допълнителен дълг? Ако са необходими средствата, но ние за момента не виждаме така необходимост. Не виждате необходимост от дълг до края на годината или сега в този момент? Не виждам в момента да се води този дебат. Има в съответния бюджет, има разходни тавани, има таван, който е с съответните размери да се изтегли дълг. Ако има необходимост от държавата, но ние имаме нужда от допълнителна информация от Министерството на финансите. За да изтеглите нов дълг в момента с удължаващ закон, ви трябва специално ново позволение, но това е друга тема на разговор. Вие предвиждате, че икономиката ще нарасне тази година до близо 184-185 милиарда лева. Говорим за брутния вътрешен продукт. Какво ще стане обаче, ако не се случи така? Германия вече е в рецесия. Тя е основният ни експортен партньор. На практика това означава, че българският бизнес ще забави. Българският експортен бизнес ще забави. Вече не изнасяме такива количества електроенергия, оръжия. Да се правят прогнози в тези времена, когато имаме висока инфлация, непредвидим икономически растеж, е доста трудно. Но вие знаете, че миналото година, още октомври месец, когато призовахме служебния кабинет да внесат бюджета на държавата за 2023 година, ние предвиждахме БВП на държавата да бъде 181 милиарда. Тогава служебния кабинет предвидаха с 10 милиарда по-малко. Сега дори тяхната прогноза след резултатите от 2022 година, виждаме, че разчетите са за 184-185 милиарда, което ще позволи и допълнителни приходи се появят в бюджета. Ние смятаме, че тези разчети в момента са по-реалистични от това, което предлагаха последния път. Но в крайна сметка, с това забавяне, което се случва в момента с приемането на бюджет, на нас ни позволява да видим и по-реалистични данни, реално именно от текущата година. Първите три месеца на годината показват известно забавяне в икономическите процеси, но все още ръста е 2% спрямо предходната година. Така че очакваме да видим следващите 3 месечи, но по-скоро изглежда, че вървим надолу. Добре, вие сте член на Социалната комисия към парламента. Там основното, което разглеждате, с пенсиите. Продължаваме промяната, бюджетът на продължаваме промяната пред 47-то Народно събрание увеличи пенсиите рязко. Пари обаче допълнително в системата няма. Сега от 1 юли предстои ново увеличение. Не е ли ненормално да искаме да даваме пари, които не притежаваме и не изкарваме? Аз трябва да ви оборя първо, защото пари в системата има. В системата на пенсионното си време? Разбира се, вие знаете, че ние сме на първо място по ръст на заплати в целия Европейски съюз. Когато процента се додават към НОИ? Когато растат заплатите, се увеличава и осигурителният доход. За последните две години имаме над 30% ръст на средната заплата, което доведе до допълнителни приходи в системата. Над 10 милиарда дава държавата като трансфер в НОИ, дупката в НОИ, т.е. 10 милиарда лева. Дупката в НОИ е 50%, което не е страшно, тъй като самата система по дизайн предпоставя да има дефицит в системата. Не е 50%. Вие, ако имате 50% дефицит в джоба си, няма сте толкова спокойно. Ами, вижте, когато държавата е фалирала на няколко пъти и всичките вноски на работещите, които в момента са пенсионери, ги няма, тя няма как да не бъде на дефицит. Но ние въпрос е, това, задълбочаваме ли този дефицит до степен, в която няма да може да има връщане назад? Не, днес хората, които са на моите години, между 30 и 40 години, казват, аз няма смисъл да се осигурявам, защото за мен пенсии няма да има. Вярно ли е това? Това си го казали
и пенсионерите, които са в момента, но в крайна сметка са доживяли до пенсия и се надявам да взимат и по-дълги години. Но истината е, че дефицита за напред няма да се увеличава. Това, което имахме да направим миналото време, имаше едно изоставане на пенсиите заради неработещото швейцарско правило, което наблюдавахме последните 15 години. И ние имаме законопроект, именно, който да коригира това швейцарско правило, но ние с преизчислението от октомври месец миналото време коригирахме и направихме това изоставане, наваксахме го и за в бъдеще пенсиите трябва да се увеличават само по модифицираното швейцарско правило, което е 100% от инфлацията или 100% от ръста на осигурителния доход. Което означава, че допълнителните разходи за пенсии в случаите на увеличаване, както в момента предвидено 12% от 1 юли, там имаме, това е заради допълнителните приходи, които имаме, така не че от осигуровки. Ако инфлацията е по-голяма от ръста на осигурителния доход, тогава, разбира се, ние имаме допълнителни постъпления от ДДС. Колко пари ще бъде увеличението на трансфера от държавния бюджет към НОИ сега с увеличението от 1 юли с 12%? Не мога да ви кажа точно число, но дефицита в системата няма да се увеличава. Тоест искате да кажете, че това са вече изкарани пари? Да, значи ние запазваме съотношението на база този дефицит, който е в момента. Добре, това предстои да го видим. Интересувам от тук нататък, продължаваме промяната Демократична България. А особено ако вземете финансовото министерство, ще продължите по този начин да увеличавате пенсиите, т.е. само вътре в системата, или се предвиждат нови по-рязки увеличения? Смятаме, както го казах, миналото време имахме да наваксаме доста, за да могат пенсионерите да получат това според формулата, която им казва. Но за напред пенсиите трябва да се увеличат на база ръста на осигурителния доход. И ние базираме нашата социална програма именно на да подпомогнем бизнеса да работи, да го оставим, да създава стойност, да плаща заплати, да плаща осигуровки и на база на този ръст на заплатите и осигурителния доход да увеличаваме пенсиите. Държавната администрация ще бъде ли урязана най-накрая? Това беше едно от обещанията на Асен Василев, още докато беше преди да стане министър в редовен кабинет, не видяхме такова нещо. Обаче. Ами ние направихме, ако искаме да го направим по законов начин, това се прави през устройствените правилници. Не знам, искате ли, чухме, не знам си. Които... Вижте, ние винаги, докато управлявахме, по такъв начин сме го правили. Да, няколко месеца подготвяш устройствени правилници, подреждаш администрацията и дирекциите, виждаш как може да се оптимизира и ние предвидихме такива съкращения, особено в Министерството на финансите, мисля, че около 20% съкращава нещата, но когато и да служебния кабинет, отмениха щатното разпределение, което бяхме подготвили. Така че ние смятаме, че администрацията трябва да се оптимизира, защото тя се увеличава последните години, а населението намалява. Но то трябва да върви и много внимателно, така че към контролните органи на държавата трябва да се засилят за сметка на по-чиновнически обработващи заявления администрации. Като говорим за администрация. Но тук трябва да променим и процеса, по който работи администрация, защото не можем да очакваме, ако запазим хартияния процес или всичко както е така, да могат останалите служители да си вършат добре работата. Увеличението на заплатите в бюджетния сектор. Очаквате ли такова нещо? Съгласни ли сте с такова нещо в година на рецесия? Разбира се, че трябва да има, тъй като в година на рецесия ние нямаме рецесия в държавата. Виждате, че все пак расте икономиката с 2%. В очакване на рецесия, хайде така да така, го кажа. Но инфлацията все още е висока, което неминуемо увеличава постъпленията в държавата. И нашата политика е увеличените постъпления, дали заради по-висока събираемост или заради инфлация, да се връщат обратно в хората. Това става по един начин през Социалното министерство, през бюджета на НОИ, но и през бюджета на администрациите и държавните служители. Защото ако искаме да привличаме все пак качествени служители в обществения сектор, те трябва да бъдат и добре заплатени. Ще ми само, нали това няма да обърне инфлационния тренд наобратно. Създаваме търсене. Добре, накрая, кога България ще има нов нормален закон за бюджета, който да не плаши нашите партньори навър? Вчера министърката на финансите заяви нещо, което никой не коментира, но че тя очаква доходност по новия ни дълг над 5%. Това е повече от дълга, цената на дълга, който взима Италия и Гърция. Именно за това е необходимо да влезем в еврозоната. Защото влизайки в еврозоната, това ще намали лихвените проценти и нивата, които плащаме по дълга, но ние смятаме, че в такива времена на криза, виждате, че и в времената на COVID-кризата имахме бюджетен дефицит, смятаме, че това в момента до 3% е допустимо, но в рамките на няколко години трябва да излезем обратно на бюджетни излишъци. Но то е вързано и с икономическата активност и подпомагането на бизнеса, да може да бъде конкурентоспособен на световните пазари. Добре, благодаря ви много.
Искрен Арабаджиев от Продължаваме промяната, Демократична България ни беше на гости. Сега вижте реклами и връщаме се след малко с нещо много любопитно. Ревизия продължава. Аз съм Йордан Барзаков. Следва рубриката ни Бизнес Дайджест. В този сегмент чувате най-важните новини от света на икономиката и бизнеса. Започваме. Американското правителство избегна дефолт по външния си дълг само 3 дни преди последната възможна дата – 5 юни. Вечерта на четвъртък срещу петък българско време, Сенатът на САЩ одобри с 63 на 36 гласа повишаването на тавана на дълга и така Министерство на финансите ще може да поеме допълнително кредитно финансиране. Това е голяма победа за икономиката и народа на САЩ, заяви победоносно Джо Байден, на който трябва да му се признае. Положи доста усилия за трудно сключената сделка. Законопроектът е плод на компромис между президента демократ Байден и републиканците и ще позволи съществуващият таван на държавния дълг на САЩ от 31,4 трилиона долара да бъде повишен така, че правителството във Вашингтон да може да тегли заеми и през фискалната 2024 година и да не изпадне в неплатежоспособност. Но в замяна демократите и президентът отстъпиха пред искането на републиканците федералното правителство на САЩ да намали бюджетните разходи. Министърът на финансите Джанет Йелън също приветства приемането на законопроекта за повишаване на дълговия таван на САЩ и посочи, че ако това не е било направено при невъзможност изпадане на щатите в неплатежоспособност, е щяло да възникне опасност за, цитирам, милиони работни места и за спестяванията на домакинствата в размер на трилиони долари. Чък Шумър, лидерът на демократите в Сената, които са мнозинство в тази камера, обяви, че нацията може да си отдъхне, защото е бил избегнат катастрофален икономически крах. Среднощната драма се състоя след поредица на успешни гласувания на поправки в законопроекта, внесени предимно от републиканците, които в един момент заплашваха да блокират процедурата. Така Армагедонът бе избегнат. Най-вероятно до следващата година, когато почти сигурно ще се върнем в същата ситуация. И към втората тема, която е свързана с думите на управителката на ЕЦБ, Кристин Лагард. В интервю на специализирано банково събитие в Хановер, Лагард заяви, че, цитирам, инфлацията е твърде висока и се очаква да остане твърде дълго такава. Хващаме се за нейните думи, за да коментираме разопосочните сигнали, които идваха през последните години от ЕЦБ и ролята на банката в успокояването на потребителските нагласи. Ситуацията е следната. В продължение на над 3 години всички членове на Европейската централна банка, включително Лагард, разказваха приказката за временната инфлация, която може да бъде победена лесно и бързо. В продължение на толкова много години всички членове на ЕЦБ, включително Лагард, разказваха приказката за инфлацията, причинена единствено от войната, но не и от бясното печатане на пари, което бе започнало още преди избухването на пандемията. Днес разбираме, че ЕЦБ вече признава, че инфлацията не е временна и че е тук, за да остане по-дълго. Че битката с нея ще отнеме време и че ще коства жертви. Най-вероятно ще причини рецесия. Въпросът е, кому беше нужно да се говорят неверни неща? Кому беше нужно това псевдоуспокояване на хора и пазари, при положение, че почти нямаше експерт, който да не твърди, че този път инфлацията е различна, превръщаща се в структурен проблем? Защо Лагард реши да влезе в този тон, точно когато данните на Евростат за инфлацията в еврозоната показаха рязко забавяне до 6,1%, повече от очакваното? Какво знаят в ЕЦБ и какво не ни казват? Предполагаме, че ще разберем съвсем скоро, но надеждите ни са свързани с това, че централните банкери във Франкфурт ще спрат да се правят на политици и ще започнат да действат като такива, каквито са. Експерти, занимаващи се с икономика и финанси. Европейската централна банка трябва да поеме своята вина за високата инфлация и да обясни, че нямаше друг избор, освен печатането. Така както в момента поема отговорност за свалянето на инфлацията през увеличените лихвени проценти. Не може да ядем само на хляба мекото, макар че едва ли Лагард е запозната с особеностите на българските народни поговорки. За всички в еврозоната, включително и за кандидатите като България, е добре да виждат предвидимост в действията и изявленията на ЕЦБ. А там, в банката, трябва да спрат да си затварят очите и да заравят глави в пясък. Те са там, за да водят. Това очакваме от тях. И така, това беше ревизия за днес. С вас ще се видим отново в понеделник в 18:20. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро.